Здравейте! Днес времето е прекрасно и решихме да проверим как се чувстват нашите пчелички в Балкана. Виждате каква е красота. И ливадите вече са цъфнали. Силно се надяваме да има нектар. Да има мед. Нектар има. Пчелите носят усилено. Виждате колко усилено работят. Нямат време, бързат. Аз им досаждам с фотосесии. Ето ги. Виждате как минават през прашецоловителя и оставят прашеца, който после им го вземам. Ето един търтей е записан. Дебело, не може да се качи. Ето го и добива от прашец. Готов е и в понеделник ще бъде разпратен на тези, които си поръчаха. Количеството не е много, но ще има за всички от сърце.